вечер, България! Започва последният печели. Тук при нас положението е почти водно. В едни 60 минути се вливат знания, реакции и бързи умове. А това споменато триединство ме води към първият въпрос тази вечер. При кой голям град реките Арда и Тунджа се вливат в Марица? Ако знаете верният отговор, влезте в сайта на БНТ, попълнете анкетната карта и шансовете ви да дойдете при мен се увеличават. Първият участник, разбира се, който ще посрещна е трикратният победител Ивайло. Добър вечер, Ивайло. Радвам се да те видя. Добре дошъл. Добър вечер, здравейте. Както винаги, не изневеряваш на стила си. Как ще бъде формулирана днешната ти игра? По-хеви или не чак толкова? Ми мисля да е по-хеви. Пожелавам ти успешна игра. Повече риск. И да се видим на финала. Благодаря. Аплодисменти и за следващите участници в последния печели тази вечер. Здравейте, добре дошли в последния печели. Представете се, моля. Любомир Янски съм, на 26 години от София. С какво се занимаваш? В момента с финанси. Кое те провокира да се запишеш за участие? Главната причина е това, че съм един от най-големите пушатели, може би, на предаването и го следя от първото предаване. Адмирации. Аплодисменти за екипа на последния печели. И не на последно място, това, че баща ми участваше преди известно време и той също ме подбуди така да се запиша. Аха. Да попълня анкетната карта и съответно да... По фамилията си спомням, че това беше Йордан, нали? Да. Добре дошъл, Любо. Пожелавам ти една успешна игра. Меси много. Да се видим в трети кръг. Но нека да видим и следващите участници. Добър вечер, добре дошли при нас последния печели. Добър вечер. Представете се, моля. Аз съм Драгомир Маринов и съм учител по призвание. Искам да съм учител, както четях приказки на другите деца в детската градина. И преподавам английски език и публична реч на английски език в Софийския университет. Звучи прекрасно. И е. Какво ви носи общуването с учениците? Първото, което ми носи, е усещането, че мога да съм канал за някаква приемственост. Нещо, което аз съм научил в този живот. Даже не толкова да го предам на другия, колкото да му позволя той да го открие сам в себе си. Защото на английски думата education всъщност идва от латински, от глагола educere, който означава да извадиш нещо наяве, нещо, което е скрито, да го извадиш наяве. Т.е. преподавателската работа е акуширане на знанието, а не наливане на знанието. И това е нещо, което ме движи в моята работа цял живот всъщност. По твоите думи, аз съм напълно убеден, че това е твоето призвание да бъдеш преподавател. Пожелавам ти успех, да се видим и в трети кръг. Благодаря. Нека да видим и четвъртият участник тази вечер. Добре. Здравейте, добре дошли. Последни печели, представете се. Иван се казва, на 37 години, семен, с прекрасно юначе на 3 годинки, занимавам се в сферата на финансовото планиране и услуги. Чудесно да ви е живо и здраво, шампиончето. Кои са най-силните ви страни, които днес ще покажете в играта? Надявам се бързината, която това е знанията, които имам, които съм натрупал с времето. Пожелавам успех, наистина. Пожелавам на всички една великолепна игра. Забавлявайте се. А сега е ред и на въпроса, който зададох преди малко на любимите зрители, за да видим кой ще получи правото да отвори играта в днешния епизод. А той е: при кой голям град реките Арда и Тунджа се вливат в Марица? Драго? Пловдив. Грешен отговор. На Иван реагира пръв, слушам те. Ямбол. Втори грешен отговор. Трети и четвърти шанс, Любо и Ивайло. Ивайло. Кърджир. Трети грешен отговор. Любо, всичко е в твоето се. Ще предположа Хаско. Посоката ви горе-долу е вярна. Но трябваше още малко по-на юго-исток да отидете. Четвърти грешен отговор. А верният отговор е чак в Одрин, мили мой. А сега трябва да ви задам нов въпрос, защото все пак трябва да определим кой ще поведе хорото. Ето го и новият въпрос. Под кой връх остана завинаги близо до боговете Атанас Скатов? Драго? К2. Верен отговор и ти получаваш правото да отвориш играта тази вечер. Драго? Ти получи правото да откриеш първи кръг в последния печели, но преди това да ви запозная и с сферите на познание. Дребни хищници, Амадеус, демокрация и купони. И така, драго, какво ще бъде твоят избор за начало на първи кръг в последния печели? Нека да започнем с демокрация за 10. Как се нарича
публицистичното предаване по БНТ, водено от Добрина Чешмеджиев. Иван. Референдум. Гледаш ли референдум? Рядко. Но това не ти пречи да дадеш верен отговор. 10 точки влизат в твоята банка. Добрина Чешмеджиев е родена в Смолян. Тя е израсла в Пловдив, а след това завършва средното си образование в Националната гимназия за древни езици и култури в София. Тя продължава с журналистика в Софийския университет и от 1996 година тя работи като международен редактор в новините на Ефир 2. Ивайло, следваща сфера и за колко точки? Демокрация за 20. Йордан Василев е първият редактор на вестник Демокрация. Как е името на неговата съпруга, Ивайло? Влага Димитрова. Верен отговор и още 20 точки за твоята банка. Ивайло, следваща сфера за колко точки? Отново Демокрация 40. Какво е било прозвището на английския крал Джон, който подписва Магна Харта през 13 век? Ивайло. Дългокраки. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс за Любо, Драго и Иван. А верният отговор е безземни. Магна Харта се нарича още Великата Харта на свободите. Това е първият документ, който ограничава кралската власт и дава началото на демократичното конституционно право. Ивайло, отново всичко в твоя ръце. Амадеус за 10. Завистта към Моцарт на кой композитор е умело обрисувана, Драго? Салиери. Не ме дочакате, за да довърша въпроса. Гледал ли си Амадеус? Да, разбира се. Великолепна история, нали? Великолепна. Верен отговор. Амадеус е режисиран от великия Милош Форман. Филмът има 8 статуетки Оскар и 4 златни глобуса. Той е заснет в град Прага, където е запазен духът на Европа от 18 век. Продължаваме, Драго, напред. Всичко в твоя ръце. Сфера и за колко точки? Амадеус за 20. Супер хит на кой австрийски изпълнител е песента Rock Me Amadeus? А верният отговор е Фалко. Неговият хит стига първа позиция в Билборд класацията. И той става единственият немско говорящ изпълнител в света, който създава хит номер 1. Къде? В Съединените американски щати. Драго, следваща сфера за колко точки? Амадеус за 5. В превод, името на родния град на Волфганг Амадеус Моцарт означава замък от... Ивайло, слушам те. Сол. А шпрехен за дойч? Не. Ама Залцбург, какво Залц. Да е? Ама знаеш, че е сол. Да, знам, че е сол. 5 точки влизат в твоята банка. Верен отговор. Освен Моцарт, в Залцбург е роден и още един велик музикант. Той се казва Херберт фон Караян. Ивайло, следваща сфера за колко точки? Купони за 10. Как се казва филмът, в който трима приятели се събират на купон преди Коледа, а в една от главните роли е Джозеф Гордън-Левит? Драго. Не беше ли 500 дни на лятото? 500 days of summer. Грешено. Втори, трети, четвърти шанс. Любо, Ивайло и Иван. А верният отговор е купон преди Коледа. Ето го този симпатяга Джозеф Гордън-Левит. Два пъти е бил номиниран за наградата Златен глобус и е носител на награда Еми. Ивайло, следваща сфера? Купони за 20. По времето на кой български министър-председател беше въведена купонна система? Драго? Андрей Луканов. Тези години помниш ли? Или си скандално млад? Помня как ходех до магазина, защото в точно този ден имаше сирене и влачех сигурно 1 кг или 2 кг сирене по стълбите, защото асансьора не работеше. И не можех да си гледам. Имаше едно анимационно Ферди мравката и бях много ядосан на асансьора заради това. Верен отговор, Драго, и 20 точки ми за твоята банка. Драго, следваща сфера и за колко точки? Купони за 40. През периода на коя война е развивал незаконната си дейност, така нареченият Август Кисията.
Драго. Стрелям на посоки Пруската война. Грешен отговор, Драго. Иван. Първата стона. Втори грешен отговор, Иван. Трети и четвърти шанс за Любо и Ивайло. Наверният отговор е Втората световна война. Драго, отново е твой ред. Хайде да завършим купоните с пет. С кое царско име беше известен фалшивият алкохол по времето на бурните купони? Ивайло. Цар Киро. И пет точки влизат в твоята банка. Ивайло, продължаваме напред. Демокрация за пет. По времето на коя революция е приета Декларация за правата на човека и гражданина? Драго? Френската, Великата френска революция. Абсолютно вярно. Няма как да не ти ги дам тези пет точки. В основата на тази декларация лежи концепцията за равноправието и свободата, които принадлежат на всеки индивид по рождение. Драго, следващата сфера, те останаха само две. Амадео за 40. Според една от хипотезите, Моцарт е починал, защото е приемал лекарства, които съдържат елемент с обозначението SB. Кой е този елемент, Драго? Антимон. Е верен отговор и 40 точки влиза в твоята банка. Браво, Драго. Откъде го знаеш това? Да не би цялата Менделеева таблица да е в главата ти. В училище обожавах химията и даже се колебаех английска филология ли да запиша или химия. Така че се радвам, че нещо съм запомнил все още. Драго, отново е твой ред. Остана една единствена сфера. Хайде, древни хищници за 10 тогава. Какви животни отвличат за откуп? Лимката, Хани, Бети и Спейса. Драго. Лисици. Ти знаеш как се фаща лисица? Трудно. Точно така. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Иван, слушам. Котки. Гледал ли си лов на древни хищници? Точно. Да? Да. Най-накрая ти записа 10 точки. Верен отговор. Това е първият изцяло дигитален български филм. И е режисьорски дебют на Цветодар Марков. Иван, абсолютно твой ред е да избираш следващите точки в Древни хищници. Древни хищници за 40 точки. Кожата на кой дребен хищник може да се открие като елемент или цвят в хералдиката? Драго? Саламандър. Интересно предположение. Грешен отговор. Любо. Нека да опитаме със снорка. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Верният отговор е хермелин. Кожата, която е хермелинова, обикновено украсява наметката или мантията, които присъстват в много гербове. В хералдиката се използват 7 цвята. 2 метала, които са злато и сребро, а останалите са червен, син, черен, зелен и пурпурен. Иван, отново е твой ред. Останаха два въпроса, слушам те. Древни хищници за 20. Кое животно отделя секрет с миризма, която наподобява, Драго? Не го дочаках, но мисля, че е скункс. Най-логично да е скункс. И още по-логично е, че тези 20 точки влизат в твоята банка. Верен отговор! Скункс. Отделя секрет, който по миризма наподобява смесица между развалена яйца, чесън и изгоряла гума. А сега е време да направим първото прекъсване за рекламите по БНТ. Останете с нас, връщаме се след минутка. Преди рекламите остана само един въпрос в сфера дребни хищници. Да видим къде ще отидат пет точки. Дали ще успее Любо да си ги прибере? Кое свирепо животинч е наричано от народа? Байновичка, попадийка или кокарджа? Ивайло! Невестулка. Драго, верен ли е този отговор, според теб? Мисля, че е. Пет точки влизат в банката на Ивайло! Верен отговор. Невестулката е миниатюрен хищник, но е сред най-опасните. Името се дължи на популярното вярване, че невестулката е булка, която се е превърнала в малко зло животно.
което иска да разкъса роклите на други булки. Според българския зоолог Николай Боев, европейските народи, още от далечни времена, създават за невестулката много обилостивяващи имена. Като, например, ненагледница, ласка и белет. Така, да видим какво се случва в края на първи кръг. Начало е Драгомир с 95 точки. На второ място е Ивайло с 45 точки. Иван, с един изстрел ти си осигури място във втори кръг. 10 точки в твоята банка. Любо, не успя да се запишеш. Да. По-бавно реагираш или по-бързи ли бяха? Имам по-скоро мал шанс и силната конкуренция, защото когато отдавам чест. Така. Да, наистина, Драго и Вайло са доста силна конкуренция. Да видим дали ще успеят да си намерят място в трети кръг. Аз ти благодаря, че беше при нас. Благодаря ти, че имаше куража да дойдеш при нас. Ти вече си в историята на последния печели. Меси, изпращаме те с аплодисменти. И успех. Всичко добро. Благодаря. Не съм се базирал на някаква стратегия. Според мен най-добре самото шесто чувство, ако се работи на човек и бързата реакция. Сега при нас купона продължава само с трима участници. Но кой ще вдига на здравици за победа, ще разберем малко преди да разберем най-важното за деня. А сега рязко потъваме в златния фонд. А ето ги и сферите на познанието във втори кръг. Музикален театър, сгради, хеви метал и история и кино. Ивайло, чакаш ли с нетърпение да влезем в хеви метала? Той е нож с две остриета. Драго, какъв е твоят избор за начало на втори кръг? Аз имам афинитет към театъра, така че нека да започне с музикалния театър за 30. А, на какво се дължи този афинитет, Драго? Получил съм актьорско майсторство, обичам да пея. Ето, че започва да се отварят едни други завеси. Занимаваш ли се с театър, между другото? Свободно си време в момента се занимавам с импровизационен театър. Е нещо супер интересно. Пожелавам ти една прекрасна импровизация във втори кръг. Ето го и видеото музикален театър за 30 точки. Драго, слушам те. Царицата на Чардаша. Това е факт. Но не е търсеният отговор. А въпросът е, чие име носи музикалният театър в София? Ивайло. Стефан Македонски. Верен отговор и едни 30 точки влизат в твоята банка. Музикалният театър получава своето име през 1952 година. 4 години след своето създаване. А в тази година умира Стефан Македонски, който е бил директор и художествен ръководител на театъра. Ивайло, твой ред. Хеви метал ще загреме с 30. Естествено, хеви метал за 30. Ето го е въпрос. Ивайло, слушам те. Група Ахат, звукалист Звезди Кирмечиев, Денис Ризов, бас-китара. Височина, номер на обувките. Това беше абсолютно достатъчно, за да ти дам 30 точки. Въпросът щеше да бъде. Какво е името на вокалиста на група Ахат? Звезди Кирмечиев. Имаш ли любима песен на Ахат? Черната овца. Защото всеки май леко се припознава в тая черна овца. Разбира се, прекрасен, прекрасен хит. Ивайло, следващата сфера е за колко точки? Продължаваме ли хеви метал? Продължаваме с 50.
Изпълнение на коя група видяхме? Драго? Не беше ли група Реванш? Ма питаш ли ме? Питам. Не съм сигурен. Не беше група Реванш. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Ивайло и Иван. Ивайло. Мисля, че е група Импулс. Това е верният отговор и ти дам 50 точки. Ти какво знаеш за група Импулс? Ми почти нищо. В подробности. А не знаеш ли, че Веско Маринов да, е бил солист? Първият вокалист. Първият вокалист. Малко куриозно звучи на тази музика, която чухме, но е факт. А песента, която чухме, е Гладиатор. Ивайло, продължаваме ли с хеви метал, да затворим тази сфера? 80 точки. Известен български поп-певец е бил барабанист на група Mortal Remains. А верният отговор е Любо Киров. Изненадали ли сте? Да, доста. Групата е създадена през далечната 1991 година в неговия роден град, в Плевен. И групата много бързо се ориентира към death metal. Малко по-късно записват и така нареченото безименното парче и оглавяват с тази песен класацията Рококо на Българската национална телевизия. Ивайло, отново си ти. Сега от хеви метала на къде? История и кино за 30. Добре, добре. Това го знам. Те вярват в своя си бог. А моята вяра в моя си за тях е празен звук. Зимна мъгла. И ни зоват ту варвари, ту хазари или скити. Ти ми кажи как да взема в ръцете си собствената си държава. Двоплемена, двоязична, двобога. Кому да угодиш? На Тангра или на Перуна? Това ми кажи, на това ме научи. Така, Драго, слушам те. Това е филмът Борис, главна роля Стефан Данаилов. Не мога да се сети в момента точно за името, на върха на езика ми е на сценаристът. Аз съм го интервюирал дори, но в момента му забравих името. Но това са нещата, които мога да кажа. Борис чий? Борис Първи. Княз Борис. Точно така. Борис Първи и 30 точки влизат в твоята банка. Да. Сетих се името на сценариста Анжел Вагенштайн. Браво, да. Браво. Макар и късно, но услужливата памет вече е на линия. По какъв повод, между другото, си го интервюирал? Една група американски кинотворци бяха дошли в България да правят документален филм за него и за неговото творчество. И аз всъщност бях там в качеството на преводач. Американци правят филм за Анжел Вагенштайн. Това е страхотно признание. Драго, следващата сфера за колко точки? История и кино за 50. Абе, будала, три пъти ти казах. Събор е утре. Идва си мати годиники, момчет, нали? Че му трябва чизмите? На хорото с сърволите ще играе, за срамотиите ще стане. Тая вечер ще ги занеса на чизмари. За гуморика, че е за годиник, ще ги оправя. Тая вечер първо агнето ще колиш. Да не вземеш да забравиш и това. О, едно няма да стигне. Цяла сурия сме. Матю еде за двама, аз за трима. Да не стане те, че баща ста Богородица да гложди ланска пастърма. Ей. А че той пастърмата е за хора. Ей. Аз като ти перна иди, ще кажа кое е за хора и кое не за хора. Предаваш ли се? Ела, на батите ще ги продаваш. Предавам се. На територията на коя държава се намира днес, родното място на капитан Петко Войвода. Драго. Македония. Грешен отговор, Драго. Ивайло. Гърция. Верен отговор. Как се казва този град? Дуган Хисар. Дуган Хисар, точно така. Той е разположен на 26 км от Деде Агач в Беломорска Тракия. Ивайло, следваща сфера и за колко точки? Затваряме ли история и кино? Затварям история и кино с 80. Другари Георгиев, срещахме войска. Не можем да преминем.
Петър и Дамяна отражени. Цялата страна се е вече вдигнала. А ние нямаме дори 60 въоръжени другари. Сами не можем да започнем. А утре ще бъде вече късно. Да започнем, другари Георгиев! Ти знаеш какви са наши момчета. Всяко струва за 10. Велко, ще пробиете ли до заранта? Ще пробие. Започваме. Пали! Ивайло, слушам те. Мисля, че това е филмът Септемврийци. И в една от ролите видяхме актьора Петко Карлуков, ако не се лъжи. Да, филмът е Септемврийци, но едва ли щях да питам кой е този филм. Аз съм сигурен, че ще можеш да отговориш на този въпрос, ако беше изчакал въпрос. Грешен отговор. Втори и трети шанс за Драго и Иван. Кое събитие от историята е пресъздадено в образ? Драго. 9 септември, предполагам. Грешен отговор. Иван, имаш ли решение на този въпрос? Няма. Вело, знаеш ли? Знам. Септемврийското въстание на 23-та година. Ето, казах ти, че трябваше да изчакаш. Защото това е верният отговор. Ивайло, отново е твой ред. Музикален театър или сгради? Сгради за 30. Тук на това място се е намирал артилерийският арсенал, построен през 1916 година за нуждите на армията. В него са се изработвали, ремонтирали и съхранявали оръжия и боеприпаси. През 30-те години на миналия век в помещенията, предвидени за арсенал, се настанява школата за запасни офицери. Три от зданията на школата са съхранени и до днес, като сградата на щаб... Драго, слушам те. Това е, ако не се лъжа, музея за комунистическо изкуство или не знам дали беше това точното заглавие. Намира се близо до НДК. Скулптурата, която ни даваха там на пиета, е от Валентин Старчев. Изчерпателен отговор. Само, че не мога да ти дам 30 точки. И сега ще разбереш защо. Музей на кое изкуство има в сградата на щаба? Иван. На социалистическото. Втори грешен отговор. Иван. А верният отговор е музей на съвременното изкуство. Иван, следващата сфера за колко точки? Сгради за 50. Сградата е построена в края на 19 век по обосновано предположение по проект на швейцарският архитект Анри Пиер. Тя е в неокласически стил и е била предвидена да се използва за нуждите на италианското консулство във Варна, ръководено от консулът Асарето, който пристига да живее във Варна заедно със своето семейство, и в тази сграда той устройва и своя фамилен дом наред с консулството. Паралелно с това консулът Асарето развива също и търговска дейност във Варна. Той е изявен общественик. Италианското консулство или Вила Асарето, както е била позната в миналото сградата, се намира на днешния булевард Приморски, някога известен като улица Фердинанд. Това е била консулската улица във Варна, защото тук са били представителствата на Италия, Испания, Гърция, Германия, Османската империя. Какъв музей се помещава сега в сградата от видеото? Драго? Ще стреля на посоки. Музей на импресионизма. Много артистично предположение. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Ивайло и Иван. А верният отговор е Военноморски музей. Първоначално в тази сграда е имало казино. После става резиденция на италианското консулство, а после става щаб на канцеларията на техническия флот. А през 1956 година сградата минава под ведомството на Министерството на отбраната. И от тогава е Военноморски музей. Ивайло, затваряме ли сградите или отиваме към музикалния театър? Сгради за 80 да затвори. Сградата впечатлява с изящна архитектура в стил неокласицизъм. Тя е на три етажа, първият от които е подземен. Има декоративни колони с извити в горната си част, които са, освен че разчленяват пространството, украсяват фасадата. Такъв ефект се постига и чрез декоративните корнизи.
като в центъра на вторият етаж ще видите и една тераса, която е с парапет от ковано желязо и арковидни завършици в долната си част. В кой град се намира сградата от видеото? Драго? Не Несебър. Стария или новия? Стария. Неокласицизъм в стария Несебър. Защо мислиш така? Защото видях доста вода и реших, че е някъде на морето. Прекрасна логика, но грешен отговор. Иван? Мисля, че е в Бургас. Втори грешен отговор. Иван, имаш ли предложение? Ще кажа Варна, просто на посоки. Трети грешен отговор. А верният отговор е Тутракан. Да, има вода. Тази вода се нарича Дунав. А по Дунав от Виена идват ето такива неокласически архитектурни елементчета. И почти всички градове, които са по поречието на Дунава, имат тази атмосфера. Сградата на обредния дом, между другото, в Тутракан, е точно такъв образец за модерна архитектура от края на 19 век. Отново е ред на Ивайло. Два въпроса в музикален театър. От 50 точки да е първи. Очи затвори, ръце протегни и се довери на своето сърце, то знае най-добре. От някой се научи, продължение на кое произведение на Андрю Ллойд Уебър е мюзикълът «Любовта никога не умира». Иван. Уестсайдска история. Грешен отговор. Тя е от Бърнстейн. Съвсем различни епохи. Драго, слушам ти. Евита. Втори грешен отговор. Иван, имаш ли предположение? Не. Мюзикълът «Любовта никога не умира». Love never die. Или как? Dies. Dies. С Z. Dies. Благодаря ти. Така, любовта никога не умира. Е, продължение на Фантомът от операта. Драгоят ли те е малко? No. 10 години след злощастните събития в операта, Фантома се измъква от Париж и отива да живее в Нью-Йорк. И той не е забравил Кристин и планира нов опит да спечели сърцето и любовта й. А това, което видяхме току-що, беше част от представлението на Варнаската опера в рамките на фестивала «Опера на открито». И в ролята на Кристин, Илина Михайлова. А вместо Фантома на операта, вие посрещнете рекламите по БНТ. Връщаме се след минутка. И така, преди рекламите, само един отворен въпрос. Сфера музикален театър. 80 точки. Моля, видео. Авторът на Парижки живот е един от родоначалниците на оперетата. Кой е той? Ивайло. Имре Калман. Много добър подход, но грешен отговор. Драго. По всяка вероятност не съм прав, но ще пробвам с Подчини. Втори грешен отговор. Иван, всичко е в твоя ръце, 80 точки. Не знам верно. А верният отговор е Жак Офенбах. Той създава повече от 100 оперети. Във видеото, което видяхме, чухме Лиляна Кошлукова и Минко Босев. А да видим какво се случва в края на втори кръг. Ивайло отново си взели лидерската позиция. 205 точки за Ивайло. И
На второ място е Драго с 125 точки. Иван, само 10 точки в твоето. Какво се случи, приятели? Къде си изгуби по пътя? Нямах познание по темите, които бяха. Бързината, малко смелост ми трябваше. Поне успя ли да се забавляваш? Да, успях. Запази тази усмивка, Иван. Благодаря ти, че имаше смелостта и куража да дойдеш при нас. Благодаря. Изпращаме те с много аплодисменти. Пожелавам ти много успех да ти мечти. Моята идея беше следната: бързина, знания и да се забавлявам. Успях да се забавлявам, знанията не ми достигнаха, но пък продаването уникално и се радвам, че успях да го живея. Ето и сферите в третика. Град и село, да се хванем за зелено. Организирана престъпност, поверия за късмет, нокти и в кревата. И така, Драго, всичко е в твои ръце. Какъв е твой избор, сфера за теб и сфера за Ивайло? Аз избирам за себе си поверия за късмет, за Ивайло, нокти. Защо смяташ, че това е най-силната сфера, поверия за късмет? Вярвам, че имам достатъчно обща култура за различни такива суеверия, макар че аз не съм особено суеверен човек. И затова избрах. Когато излизаш от къщи, с кой крак излизаш? Леви или деси? Не обръщам внимание, но със сигурност левия ми е доминиращ. Ивайло, каква асоциация правиш с тази сфера на познанието? Нокти? Само маникюр и педикюр. От добрата страна. Красивата страна. Първо да видим как ще се справи Драго с поверията. Твоята първа минутка в трети кръг започва сега. Какъв предмет, насочен към леглото, носи лош късмет във връзката? Пас. Какво трябва да направим за късмет, когато срещнем комуночистач? Да го докоснем. Правилен отговор. Мед в къщата, просперитет в... Пас. Колко подкови трябва да сложим до главата на болния, за да оздравее? Пас. На какво трябва да чукне човек, за да има късмет? Дърво. Правилен отговор. Ако усетим, че късмета бяга от дома ни, с какво трябва да го поръсим, така всички первази да поръсим? Пас. Огледалце в джоба пази от лоши... Мисли. Грешка. Очи. За да имаме късмет, с кой крак се стъпва сутрин, когато оставаме от леглото? Левия. Десния, грешка! За добър финансов късмет, с коя ръка трябва да даваме парите? Дясната. Правилен отговор. Подкова, открита при каква фаза на луната, носи най-голям късмет? Твоята минутка изтече. Отговорът ти е верен. При пълнолуние. Ето ги останалите въпроси. Какъв предмет, насочен към леглото, носи лош късмет във връзката? Огледало. Мед в къщата, просперитет в... В къщата, разбира се. Колко подкови трябва да се сложат до главата на болния, за да оздравее? Три. И последния въпрос. Ако усетим, че късмета бяга от дома ни, трябва да поръсим всички первази с... Сол. Сол. Успя да стопиш 30 точки от актива на Ивайло, но да видим сега какъв ще е неговият отговор. Твоята минутка започва сега. Кой пише? От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Пас. С какво жаба влачи телевизор според песента на Цветино Джукати? С нокти. Грешка, с нокторезачка. Как се казва удължаването, укрепването и моделирането на ноктите по изкуствен начин? Маникюр. Грешка, ноктопластика. Как на медицински език се нарича врастването на ноктите? Пас. Как се нарича козметичната грижа за ходилата и ноктите на краката? Педикюр. Правилен отговор. С нокти в какъв цвят се демонстрира най-висок социален статус в Древния Египет? Черни. Грешка, червен. В коя европейска столица е открит първият салон за маникюр? Пас. Как е името на серийния убиец, който има ръкавица с дълги нокти? Пас. Котешкият нокът е лиана, която расте в тропическите гори. На кой континент? Твоята минутка изтече. Но котешкият нокът е лиана, която расте в тропическите гори на кой континент? Южна Америка. Правилен отговор. Кой домашен любимец драска с нокти по мебелите? Котка. Котката. Кой пише? От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Вазов. Вазов, точно така. Как на медицински език се нарича врастването на нокътя? Не знам. Нарича се оникокриптоза. Ето, сега научи още нещо за ноктите. Да. В коя европейска столица е открит първия салон за маникюр? Париж.
Париж, разбира се, 1870 година. И последния въпрос от твоята сфера. Как е името на серийния убиец, който има ръкавица с ногти? Фреди? Крюгер. Доволен ли си от играта си, Ивайло? Повече смелост ми трябваше в някои отговори. Драго, какъв е твоят втори избор? За мен избирам организирана престъпност. За Ивайло да се хванем за зелено. Драго, що избра тази сфера за себе си? Гледал съм доста филми. Добре. Това разчита. Ивайло, обичаш ли пролетните зеленинки? Обичам ги. Колко верни отговори смяташ, че ще дадеш? 3. Окей, аз залагам на 4. Но да видим първо Драго, дали ще успее да се измъкне от организираната престъпност. Твоята втора минутка започва сега. Първите букви от италианският оригинал на изречението «Италия копнее за смъртта на Франция» образуват думата... Пас. Как се казва актьорът, изиграл Корадо Катани? Микеле Плачидо. Правилен отговор. С кое име е известна сицилианската мафия? Коза Ностра. Правилен отговор. Кой актьор е Вито Корлеоне в Кръстникът на Копола? Марлон Брандо. Правилен отговор. С кое име е известна неаполитанската мафия? Камора. Правилен отговор. Историята на Боливуд е история на мумбайската... Мафия. Правилен отговор. В кой океан се намира остров Мафия? Пас. В коя държава действат клановете Кула, Абази, Борици и Брокай? Пас. На кой остров беше убит Поли Пантев? Аруба. Правилен отговор. Чия е репликата? Адвокат с куфар може да открадне повече от 1000 мъже с оръжие. Пас. Твоята минутка изтече. Ето ги и останалите въпроси. Първите букви на италианският оригинал на изречението «Италия копнее за смъртта на Франция» образува думата «мафия». И това идва от «Морте alla Francia Italia Anella». В кой океан се намира остров Мафия? В Индийския океан. А в коя държава действат клановете Кула, Абази, Борици и Брокай? В Албания. Чия е репликата? Адвокат с куфар може да открадне повече от 1000 мъже с оръжие. Марио Пузо, авторът на Кръстника. Даде 6 верни отговора. И това е доста добра игра, Драго. И ти победе в класирането. Доволен си от себе си? Да. Ивайло, да се хванем за зелено. Ай. Твоята минутка започва сега. Кое растение е познато като кирвис? Пас. Към кое семейство принадлежи киселеца? Пас. Как е известен натриевия хлорид, който се слага във водата, за да се махне горчивия вкус на глухарчето? Пас. Коя българска група изпя песента «123 иракли»? Пас. Спиролина са едноклетъчни синьо-зелени. Какво? Водорасли. Правилен отговор. От кое растение в Древен Египет приготвили подсилващата напитка на младоженеца по време на сватбата, позната като ерука? Пас. От коя държава е Светлана Лобода, която е певица, телевизионен водещ и дизайнер? Пас. Вино с сок на кой зеленчук е даван на ранените френски войници с цел да се спре кървенето? Пас. Тървисто растение, наричано още кучи лук и пой. Пас. Която минутка изтече. Тревистото растение, което е наричано още кучи лук или пой, се нарича самардала. А кое растение е известно още като воден крес? Поточарка или мокреш? Това е кресон, пореч или друмче. Кое растение е познато като кирвис? И целината, Ивайло. Към кое семейство принадлежи киселеца? Към семейство лападови. Как е известен натриевия хлорид, който се слага във водата, за да се махне горчивият вкус на глухарчето? Сол! Натриев хлорид. Коя българска група изпя песента «123 иракли»? Не знам. Група «Меродия». От кое растение в Древен Египет приготвили подсилващата напитка за младоженеца по време на сватба, позната като ерука? Ерука, рука, рукола или рокет. От коя държава е Светлана Лобода, която е певица, телевизионна водеща и дизайнер? От Украина. И последният въпрос. Вино със сок на кой зеленчук е даван на ранените френски войници с цел да се спре кървенето? От Спанак. Как оценяваш играта си, Вел? Много слабо. Май успя този път да те подхлъзне. Да, определено. Да, но ти пък спечели психологическото предимство, защото за финалния спринт всичко е в твои ръце. Ивайло, какво избираш за теб и за Драго? За мен избирам в кревата,
за драго, град или село. Защо избра в кревата? По-добре в кревата, отколкото на работа. Отколкото на село. Желязна логика. Еми, хайде към кревата. Каквото и да означава това. Твоята трета минутка в трети кръг започва сега. За кой диктатор се смята, че е спял на дървена койка и е имал само един шинел? Пас. Как е прозвището на футболен клуб Атлетико Мадрид? Дюшикчит. Правилен отговор. Как се нарича легло за един човек, което е с по-големи размери за повече комфорт? Персон. Грешка. Персон и половина. Пат е стара дума за дървено. Пас. В пещера на кой континент е открито първото легло? Европа. Грешка. Африка. На коя група е песента Bed of Roses? Guns N' Roses. Не, на Bon Jovi. За първи път в произведенията на кой древногръцки автор са описани легла? Пас. Как се нарича декорация от плат, която се слага около и над легло или трон? Пас. Петна. С какъв цвят трябва да има женската риза след първата брачна нощ? Червен. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги останалите въпроси. От кой поет е стихът? Години има от тогас, бледне е бялото чело, но все по-скъпа ми е таз, която ми посла легло. Робърт Бърнс. За кой диктатор се смята, че е спял на дървена койка и е имал само един шинел? Сталин. Пат е стара дума за дървено. Легло. За първи път в произведението на кой древногръцки автор са описани легла? В? Омир. Омировите писания. Как се нарича декорацията от плат, която се слага около или над легло или на трон? Балдахин. Драго, мисля, че това е твоят шанс, това е твоята минутка, която ще заведе към първата ти победа. Готов ли си? Да. Твоята последна минутка започва сега. Град или село е Мартен? Пас. Град или село е Казичене? Град. Грешка, село. Град или село е Сухиндол в Северна България? Пас. Град или село е Труд в Южна България? Пас. Град или село е Бузовград? Пас. Град или село е Момин Проход? Град. Верен отговор. Град или село е Буковлък? Село. Правилен отговор. Град или село е Градец? Пас. Град или село е Куклен? Град. Правилен отговор. Град или село е Буново? Пас. Град или село е Мартен? Пас. Град или село е Сухиндол в Северна България? Град. Правилен отговор. Град или село е Труд в Южна България? Пас. Град или село е Бузовград? Село. Правилен отговор. Град или село е Градец? Град. Грешка, село, в последната секунда. Иска да кажа село също. Ето ги останалите въпроси. Град или село е Буново? Село. Град или село е Мартен? Град. И последния въпрос за тази вечер. Град или село е Труд в Южна България до Пловдив? Село. Ето, че имаме нов победител. Ивайло, как гледаш на днешната си игра? Къде те изостави късмета? Или може би бързината на реакциите? Бързината на реакциите и знанията ми, разбира се, особено за последният кръг. Да, наистина. Това се оказа твоята ахилесова пета в днешния епизод. Но ти направи много запомнеща си игра. На всичкото отгоре тази вечер имаш и сфера на познанието Heavy Metal. Да. Така че мисля, че си тръгваш доволен. Аз ти благодаря, че вече стана част от последния печели. Сбъдвай мечти, приятелю. Благодаря. Изпращаме те с аплодисменти. Съжалявам, разбира се, никой не обича да губи, но всяко нещо си има край. Много съм доволен и пожелавам успех и на предаването, и на всички участници, които имат смелостта да се запишат. Честита победа! Как оценяваш своята игра? Мисля, че можех и по-добре. И яд ме е, че на музикалния театър във втори кръг не се представих толкова добре. То ти решеше, че те е яд, между другото. Да. Но ти препоръчвам да не се ядосаш, защото имаш втори шанс. В следващия епизод твоята зелена банка отново ще те очаква за твоят следващ марш. Интересно ми е докъде ще стигнеш.
Аз съм Олен Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и емоции.